Здравейте, приятели! Аз съм Петко. Добре дошли на сцената на Терминал 1 и на сцената на Рацио. Месец Март е. Римляните са го кръстили на бога Марс. Вероятно не случайно. Един бог знае защо. Месец Март е естествено месец, в който изпитваме доста контрастни емоции. Знаеме, природата се събужда. Ако бяхме малко по-млади, хормона ни удря, общо взето живота рестартира своя ритъм и се хващаме в така малко амбивалентни емоции. Хем чакаме слънцето да пекне и да започнеме всеки да се впусне в неговата си собствена хедонистична вакханалия. И едновременно с това пък си пожелаваме смъртта на поне едно човешко същество в Кремъл, и така да има някой важен капиляр да му се пукне. Така, всички се чувстваме малко странно, може би, но ние доста отдавна бяхме планирали месец Март да е всъщност нашия месец на мозъка, месец, който сме посветили на човешкия разум, месец, в който се опитваме да разглеждаме различни механизми на човешкото съзнание. Днешната ни тема е свързана до някъде с паметта и малко повече с забравата. Паметта, естествено, е свойство на човешкия мозък, което ви е добре познато. Добре познато е на науката. Това е нещото, което така до голяма степен ни отличава и от останалия животински свят. Макар всички животни да разполагат с някаква форма на памет, къде по-рудиментарна, къде по-сложна. Хората се отличаваме не само с така доста добра биологична памет, но и най-вече с така способността ни да я екстернализираме и съответно да създаваме култура. Разбира се, запомненето и паметта е само част от така нашата еволюционна история. Забравата със сигурност също е много важен елемент в това не само как функционират биологично нашите мозъци, а и чисто, ако искате, така, особено сега и актуално, от гледна точка на историята. Нали, факта, че създаваме колективна памет е важен, но и факта, че я забравяме, също както виждаме, често пъти се оказва изключително важен от гледна точка на човешката история. Забравянето е действително много фундаментална част от нашия мозък. По-непозната е на учените и на науката, малко по-мистериозна е. Доста добре знаеме как запаметяваме нещата. Толкова добре, че даже вече сме успяли по някакъв начин да го репликираме и в други по-изкуствени системи, докато забравянето е малко по-странно. Колко странно, ще се опитаме днес да разберем от биолога Богомил Пешев, който е тук да ни поговори за това какво науката знае за процеса на забравяне и защо всъщност забравянето, нещо, което считаме за дефицит, всъщност е изключително полезно. Така че, нека да посрещнем с аплодисменти Богомил Пешев. Всеки път ме смайваш с лиричните начало на нещата. С лиричното начало? Абсолютно. Как ти за тези сравнения? Моля ти се. Благодаря ти. Добре дошъл. Добре, заварил. Благодаря много за шанса да говорим за това, защото това ми е най-любимата тема. И благодаря много на всички вас, че дойдохте да чуете това, което им да кажа. Според тебе, каква част от това, което кажеш, ще бъде забравено в последствие? От какво зависи? От това колко добър е лектора. Mm-hmm. За нещастие на слушателите, зрителите тази вечер, на аудиторията, не е много добър. Но ще се опитам така да засегна някои най-основни неща и да представя забравата под една друга форма. Mm-hmm. Нали, не като на някакво бедствие, което нали, води до това, че в най-важния момент не можем да се сетим за правилния отговор на въпроса по микробиология, да кажем. Mm-hmm. А като нещо, което е необходимо, за да отсеем тази информация, която може да бъде полезна за адаптивното ни поведение, за съществуването ни в една динамична среда, каквато е днешната, безспорно. Mm-hmm. Добре, ако искаш преди да преминем към забравата, все пак мисля, че е редно да обясним и механизмите на запомненето. Нека да започнем първо с това хубаво наше свойство, пък после да преминем на там. Откъде искаш ти да започнеш? Тъй като добре си познаваш материята, как ти би заходил, за да обясниш паметта като феномен? Ами, бих започнал най-вече да с една дефиниция на това какво е паметта в мозък. Mm-hmm. Нали, ясно е, че
от гледна точка на, на съвремието, на монизма, на, на, на биологията, това е нещо физично. Mm-hmm. И мисля, че всъщност ще започна с един мим, едно меме, защото моя гуру в научната комуникация Никола Кираков ми каза, че е хубаво да разчупа малко леда. Mm-hmm. С мемета от 2003 година. Аз му казах, че говори с човек, който няма много голямо чувство за хумор, той настоя, както и да е. Така, това е Боромир, който има много, много важно послание, което мисля, че всеки един от нас преживява всеки ден. Нещо, една много важна част, дали ще е телефон, ключове от ежедневието ни, просто остава някъде там. При мен е много често, защото винаги закъснявам и стреса нараства. Да, както коментирахме преди малко с Любо, между другото, който е така, част от нашия екип, основателя на Рацио. Между другото, искам един аплодисмент и за Любо веднъж в живота му, моля ви. Той както си направим етап, слушахме до преди малко Memory Remains, не знам колко от вас не са чували тази песен от 15 години, както аз, но той както каза, Memory Remains, but we are actually seeing that it does not. It doesn't really remain, така че... Ами, и дай не, и сега ще ви обясня защо. Айде да видим. Така, започвам с едно много важно стъпление за това, че какво е всъщност паметта в мозък. Нали, това е така наречената енграма или още позната като паметово трасе. Сега, тези малки симпатични кръгчета, всъщност си представите, че те са репрезентация на всички тези хиляди неврони в нашия мозък, които, тези, които са оцветени в един конкретен свят, те са активни по време на някакво случващо се събитие, примерно това, което се случва в момента. Тези клетки са активни поради поредица фактори вътре в самата клетка. Някои молекули са по-активни, те водят до повишаване на възбудимостта на самата клетка. В следващия момент нещо в средата ни се случва и те се специализират да запаметят това какво точно се случва. Това ние наричаме алокация. Сега, защо едните са в синьо, другите са в зелено? Една група клетки в тази енграма могат да участват в запаметяването на повече от един спомен. Защото в рамките на 6 часа тяхната възбудимост се запазва. И ако нещо се случи след първоначалното събитие, което ги е активирало, те ще се активират отново, за да запаметят и последващото събитие. Което е много готин процес. Защо? Защото ни позволява да свързваме спомените си в времето. Това е нещо като времева асоциация. Всеки един от нас знае, че нещата се случват в някаква последователност. И благодарение на това, че тези клетки могат да запаметят повече от един спомен поради тази повишена възбудимост, ние имаме тази ролка, тази лента на последователни събития, която се върти в главата ни, когато се опитаме да се сетим за нещо. За да го кажем по малко по-различен начин, като казваш клетки, имаш предвид неврони, които биват възбудени от невротрансмитери, които пък се... Които биват възбудени от един конкретен невротрансмитер, глутамата, който е основният невротрансмитер, който служи, за да може клетките да се комуникират една с друга, в редица когнитивни процеси, дали ще е памет, дали ще е внимание, дали ще е създаване на емоции, настроение и така нататък. Глутамата е един от основните там сигнални молекули, които да помогнат тези клетки да работят синхронизирано. И сега, с течение на времето, един спомен не става веднага дълготраен. На него му трябва малко време. И този процес е свързан с синтез на конкретни молекули, на конкретни протеини, които ще подпомогнат това трансформиране на спомена от краткотраен в дълготраен. И сега, ако тези кръгчета всъщност ги погледнем под микроскоп, те всъщност изглеждат по този начин, имат едни дълги израстици, които ние наричаме дендрити, нали? От гръцкото дендрус, като дърва. Тези дендрити, те са усеяни с едни такива малки израстъчета, които ние наричаме будилчета, синаптични будилчета, дендритни будилчета. Те са в основата на така наречения синапс, за който съм сигурен, че огромна част от аудиторията е чувала. Аз съм чувал за синапс. Синапс ли се казва? Синапс, зависи от коя част на България. Но общо взето идеята е, че всъщност тези будилчета, те са в основата на синапса. Синапса всъщност е изграден от тях и аксонният терминал на друга клетка, т.е. трябва да има контакт между две клетки. И сега това, което наистина за мен е изключително феноменално като процес, което наистина просто ме грабва, когато става въпрос за паметта, е, че когато нещо се случи около нас, тези будилчета, те имат способността да нарастват. Те имат скелет, който скелет изгражда нещо, което ни наричаме врат, и глава.
И когато някаква нова информация се случи и този глутамат, за който говорихме преди малко, е наличен в пространството около тези будилчета, те се активират и вътре започват едни метаболитни процеси, които водят до тяхното оголемяване. Това е именно този процес на консолидация, който ще ни подпомогне да превърнем спомена от краткотраен в дълготраен. Това е свързано с отделянето на много други молекули, например допамин, адреналин и така нататък. И това е първото нещо, което казва, че паметта е селективна. Има събития, като например най-обикновените житейски събития, които не предизвикват от нас голямо вълнение, не предизвикват някаква емоция. Следователно, те могат и да не прескочат в дълготрайната памет. Тоест, ние се стремим да запаметим това, което наистина ни прави впечатление, а не просто някаква информация. Първо, нека да уточним колко вида памет имаме. Всъщност имаме краткосрочна или така наречената оперативна памет. Единият начин да ги разделим е като... ги разделим на базата на времето, което продължава. Тоест имаме краткосрочна памет. Примерно, ако ви попитам, ако четете книга и попитам за какво четеш, винаги може да ми кажеш за какво си чел в рамките на предишните 3-4 страници. След един час това може и да не премине в... ако четете нещо банално, което не ви е интересно, може да не премине в дълготрайната памет. Дълготрайната памет е тази, която може да продължи дни, месеци, години и дори целия живот на човек. А от друга страна може да ги разделим на по типове каква информация се преработва. Тогава са две големи системи. Едната е така наречената декларативна. Най-често това е паметта за събития, паметта за факти. Тези две различни форми на памет ние наричаме епизодична и семантична. И те са постоянно си взаимодействат, защото предполагам много хора са чували този израз да учиш на английски learning through experience. Да. Какъв друг начин има да учиш, освен чрез това да имаш някакво преживяване? Нали? Така че тези факти, които ние складираме и извличаме от паметта си, когато ни потрябва, ако е да кажем някаква викторина в ПЪП и ни трябва да сетим коя е столицата на Тринидад и Тобаго, да кажем, не се сещаме първоначално кога беше първият път, когато научих за Тринидад и Тобаго и за столицата на Тринидад и Тобаго, а се сещаме директно за този факт. Но този факт е научен благодарение на това, че е имало това преживяване, да кажем, час по география. Сега. Тези синапси, както виждате, те са разположени по дължината на тези дендрити, тези дендритните будилчета, за които говорих преди малко. Много е важно, че за разлика от клетката, която може да формира, да участва в запаметяването на повече от един спомен, дендритните будилчета са строго специфични за даденото преживяване. И това е много важно, защото ни помага да избегнем интерференцията, да избягнем това преплитане на какво се е случило първо и какво се е случило в последствие. Много е важно, за да можем да извлечем правилната информация тогава, когато ни трябва даденото събитие или дадения факт, а не да ровим, да търсим и допълнително да се объркваме в търсенето на информацията. Има ли някакво физическо ограничение колко дендрити може да има един неврон, една мозъчна клетка? Не. Но тези дендрити могат да се да нарастват, могат и да се образуват нови. И това зависи от много от динамиката на средата. Okay. Нали, ако живеете в голям стрес или пиете по 1 литър ракия на ден, твърде вероятно е да няма нови дендритни в близките месеци. Изобщо може. Кога лъжим? Сега, не може да ми се случи да нямам... Не може да ми се случи на мене да нямам... Насам ли съм? Добре. Аз съм технически неграмотен. Както и ден. Сега, тук има един много готин пример за това, което говорих до сега. Всички тези структури, които виждате в зелено и в червено, са структури, които са активни в части на мозъка, които са активни по време на процеса на формиране на самия спомен. И един спомен е изграден от различни стимули. Това може да е информация от различен характер, може да е свързано с някаква миризма, това е стимул, може да е свързано с някакъв човек, това е друг социален стимул, който ние възприемаме зрително. Но всички те първоначално биват организирани в един пространствено-времеви контекст. Именно това е, тази така наречена епизодична памет, паметта за събития, за факти. За събития, не за факти. Така, с течение на времето, между другото, има една много сега съвременна теория, че всъщност
мозъка ни формира повече от едно събитие, повече от един спомен за конкретното събитие. И тези различни копия, те са различни и като съдържание. Ще имаме едно копие, което ще се формира от ето тази структура в зелено, която се нарича хипокамп. И това ще е този подробен спомен с много периферни детайли. Бяхме в терминал 1 на събитие на Рацио, аз носих моят червен шал, моят любим носеше неговата зелена въртовръзка. Нали, такива периферни детайли, един много хубав, богат автобиографичен спомен за конкретно събитие. Другото копие, което се формира, е такова за по-централната информация. Бяхме в терминал 1, имаше някакво си събитие. Това се получава в течение на времето, когато нашето така по-детайлно копие за спомена започва лека по лека да ерозира. И колкото повече ерозира, информацията от този хипокамп започва да се пренася в ето тези части на мозъка, в кората, където тя информацията бива складирана за по-дълъг период от време. Защото хипокампът ни е необходим да научаваме постоянно нови неща. Тоест той от време на време трябва да се изтрива. В смисъл, не да се изтрива, това е много прекалено казано, но трябва да се поддържа един баланс, за да може да се научава и новата информация. И когато... тук обаче ми липсва един слайд. Добре, ще се справим без него. Айде. И когато тази информация се пренесе в кората на мозъка, тя се интегрира в едни големи асоциативни мрежи, които ние наричаме когнитивни схемати. Тоест, ако сега ти покажа една химикалка, независимо от формата и формата и цвета на химикалката, ти веднага казваш, това е химикалка. Тоест, тези когнитивни схеми, те са свързани с така, акумулацията на познанието и с способността ни да правим абстракция. И сега, ако си представим, че сме пак на една викторина и ни питат коя е столицата на Азербайджан, например, веднага трябва да се върнем и да извлекем факта Баку. Няма да се тръгнем да сещаме, нали, за конкретния контекст, когато сме научили, че това е Баку. И това означава, че всъщност тези различни копия на спомена, те са в един постоянен противовес. Зависимо от това, което се случва в околния свят, едното може да е активно, едното копие може да е активно за сметка на другото. Но това се предопределя наистина от условията на средата. И това е всъщност и този пример с змията, който е даден тук. Контекстът по някой път е важен наистина, защото ако видите змия в откритото пространство някъде в планината, първата мисъл това е бегание, брат ми, нали? Нямаме време да... Нямаме време да кажем дори страх ме сега какво да правя, нали? Просто тръгваме и бягаме. Ако обаче видим в аквариум в зоопарка, нали, тази остра стресова реакция не фигурира. Тоест контекстът е важен. Но както вече споменах, контекстът може лека по лека с времето да ерозира, да изчезне. И това, Но той пък, ерозирайки контекста, ти както каза, той се пренася вече в мозъчната кора и вече имаме една по-платонова идеална представа за този обект. Случва се един процес на генерализация, така ли да го разбирам? Ние не помним конкретната змия, но точно помним така. Какво е змия. Точно така. Можем да си спомним... Да, абсолютно си правя това нещо, че всъщност... генерализираме, защото нямаме необходимост, нали? Това е като да учиш едно дете как да пресича улица. Не му казваш пази се само от зелените коли или се пази само от червените коли, казваш му пази се от колите. И в този ред не мисля си прав, че следващия път, когато човек види змия, той няма да се замисли това питон ли е, крутал ли е, какво е, просто ще избяга. Преди да продължиш, имам един друг такъв въпрос. Хипокампа, за който говориш, това е една от по-древните структури на човешкия мозък, нали така? Мозъчната кора е най-късно в нашата еволюционна история възниква. Хипокампа работи с много базисни импути, така да се каже. Хипокампа сам по себе си е първата форма на кора. Той е еволюционно стара структура на кората на мозъка, принципно изградена от 5 слоя. Чисто като архитектура, хипокампа прилича на кората, но вместо да има 5 слоя, той има 3. И се смята, че всъщност това е най-ранната еволюционна наченка, която започва още при влечугите на кора. Да. Оттам нататък, вече колкото по-сложна стане динамиката на живот на конкретните индивиди от даден вид, толкова повече тази кора се е доразвила, за да стигнем до нас в този момент, който
пием бира и слушаме за паметта. Да, всъщност аз, за да си довърша въпроса, това, което исках да попитаме, всеки един от нас го е живял това нещо. Миризмите много рязко и бързо и конкретно възбуждат наши спомени. И това по какъв начин е свързано с това, че олифакторната система, нали, нашето обоняние също е много древна система. Има ли там много по-силна връзка между сетивото обоняние и това, което става в хипокампа по-дългосрочно? Има връзка и тя е свързана пак с анатомия, е много интересна всъщност. Mm-hmm. В мозъка ни има една друга структура, която наричаме таламус. Mm-hmm. Таламус за мозъка е нещо като гара разпределителна. В смисъл, оттам различните сензорни сигнали биват изпращани към различни части на кората, за които тези сигнали са важни, за да се получат тези асоциации, за които говорихме. Всеки път, когато възприемаме нещо зрително, информацията от зрителната кора се изпраща първо към таламуса и тогава може да стигне до хипокампа. По същото нещо важи и примерно за слуха. Чуваме някаква песен, преди сме се сетили коя е песента, тя трябва да мине през аудиторната кора, нали, през тази част от кората, която е специализирана за този тип възприятие. Оттам през таламуса и оттам да стигне до хипокампа. Сега, защо това не важи за обонянието? Обонянието прескача таламуса. Защото обонянието е едно от най-старите сетива. Дори ако погледнеш много животни, по-нишите бозайници, влечуги и така нататък, птици. Не всички птици, но както и да е, някои птици, те нямат толкова развито зрение. Но пък за сметка на това, една мишка може да усети наличието на котка от километър разстояние. Това е било първото сетиво и то е служило, за да може животното да може да по най-бързи начин, ако усети нещо, да го избегне. Mm-hmm. И именно за това, тъй като това е първото сетиво, всички останали сетива се развият в последствие в тази дълбочина, в която ги познаваме днес в съвременната невробиология. Именно за това обонянието прескача таламуса, mm-hmm. за да може да сигнализира животното моментално, ако той е в опасност или ако има някаква храна близо до него, и то да може да генерира някакъв адекватен поведенчески отговор на това нещо. Mm-hmm. Това е причината, поради която спомените за миризми са доста по-така живописни, отколкото останалите. Добре, нека лека по лека да преминаваме към значението всъщност и механизмите на забравянето. Като предполагам, че не знам тук какво точно си ни подготвил, но на мен ми е интересно чисто еволюционно. Бога ми, защо е възникнало това нещо? Тъй като интуитивно всеки си мисли, аз ако помнех всичко, което ми се е случило до сега, това ми дава много повече така знания, факти и контекст, с които да оперирам за в бъдеще. Да. Защо, Бога ми, сме еволюирали да забравяме и каква адаптация всъщност именно, ни носи това? Именно за да може да се запази този баланс за това, което ти спомена преди малко. Този баланс между контекстуалност, между детайлност и между генерализация. Mm-hmm. Всяко нещо в живата материя изисква енергия, за да се осъществява. Това е най-феноменалното нещо, най-феноменалното качество на живата материя. Няма разход на енергия. Всичко е целенасочено. И ако вие имате един спомен за кофти преживяване, да кажем, за някакъв изпит по макроекономика, нали, за какво ви е той, ако вие не го използвате всекидневно? Тоест, има еволюционна причина това да се случва, за да може да се отсява това, което е важно, от това, което, нали, консумира една енергия, която няма смисъл да бъде губена. Но сега, забравянето може да бъде свързано с две неща. Може да е дефект на складирането на информацията, а може и да е дефект на извличането на информацията от архивите на паметта. Примера за това нещо. Днеска сте в офиса, поглеждате бюрото, то е пълна кочина, започват се дни с огни, сега не мога да си намеря този документ, не мога да си намеря онова и си казвате, трябва да се взема в ръце да си подреда бюрото. Харесва ми как с примерите вероятно проектираш себе си до някаква степен. Макроекономиката не си обичал много вероятно. Аз работих в психиатрия, не съм работил много в офис, така че там офис е по-динамичен, да ти кажа. Сега, какво имам предвид? Започвате да си подреждате бюрото, да си структурирате документите, следващия момент навлиза шефа, целият почервенял, морово червен и казва, този доклад трябваше да е за днес и още не е готов. Какво правим? Искам го до 5 часа или утре ще ни е последната среща. Доклад личи, че ти не си работил в офис, между другото. Така. Добре. Продължавай, да. На мен жалай. Публично както и да е. Това, което имам предвид е, че... Пак си забравих мисълта. Извинявай, да. Знаеш колко време го мислих този пример?
Това, което имам предвид е, че вниманието и веднага се насочва към това да се справите с премеждането на мига. Започвате да работите по... Ако не, доклад, какво е? Да. Започвате да работите. На следващия ден идвате, влизате в офиса, справили сте се перфектно, безупречно, започва да се раздават едни 5 точки, браво, пак то, как го пуснахме по пръзалката, много съм добър, нали? И сядате и си захващате всеки дневните си задължения и в следващия момент какво осъзнавате? Вие не помните къде е най-важният документ, с който може да започнете деня. И ето това е едно доказателство, че тъй като има една рязка смяна в фокуса на вниманието към това, което е истински важно, онази неважната част от настоящите събития просто не е оцеляла. И почвате да си мислите къде го сложих, къде го сложих, къде го сложих. И въпреки всичко, този спомен дълго време не може да изплува на средата, именно защото той може и изобщо не е преминал тази бариера от краткотрайна в дълготрайна памет, т.е. той не е бил консолидиран. Сега, забравянето, разбира се, както вече споменахме, има повече от една визия и от една форма, и той може да бъде, забравата може да бъде възприета като един спектър. Всъщност, когато ви предложих да направим това събитие на тази тема, излезна точно една такава статия, която мен много ме вдъхнови, защото тя предлага тази идея, че забравата не е един вариант, тя е спектър. И разбира се, в този спектър, в най-крайната му фаза са тези патологични форми на забравяне. Това ЧМТ тук е черепно-мозъчна травма, но разбира се, синдром на Корсаков, който е свързан с прекомерна употреба на ракия. Късната фаза на Алцхаймера. След това имаме едни такива по-умерени форми на забравяне, каквито са детската амнезия, за която ще си поговорим след малко, така една идея по-задълбочено. Оказва се, че химиотерапията и лъчетерапията могат изключително по различен начин да повлияят как мозъка ни складира спомени и дали те са активни. Също така имаме едно много интересно състояние, глобална амнезия. Това е изключително интересно. Това са едни хора, които си ходят по улицата в този момент и в следващия не си спомнят къде отиват и кои са. Това нещо трае няколко часа и след това те отново се връщат към себе си и лека по лека започва да им се просветлява. Но за това ще си говорим като стигнем до патологията на памета. И имаме и естествени форми на забравянето. И това е нещо, което аз не можах да преведа на български. Това е така наречения state-dependent learning. Тоест идеята е, че конкретни спомени ние формираме в конкретно състояние. Например, когато се върши цялото това нещо, този стрес, който сега ми се насъбира и изчезне, ще се напия като животно, да кажем. И много голяма част от спомените ми за тази конкретна ситуация може да са активни само тогава, когато съм пак толкова пиян. Същото важи и за форми на спомени, които са формирани по време на стрес. Това трейс декей хиер... Извинявай, казваш, че ако спомен се е формирал по време на сериозен стрес, този спомен може да бъде извикан само при същите условия. Не само, но... Да, ще се спрем на това. Възможно е, възможно и никога да не го извикаме, но ще се спрем на това по-така в детайл след малко. Това trace decay е всъщност това, което говорих. С течение на времето контекстуалната рамка на спомените увехтява и това е свързано с деактивация на този хипокамп, за който говорихме преди малко. С течение на времето неговата активност просто намалява и затова вие не си сещате за конкретни детайли. Тоест имаме един фокус на едно изместване на тези структури, които са необходими за извличането на конкретна информация. В този фокус пада повече към кората и по-малко към неокортекс, да го наречем, и по-малко към хипокампа. И това е причината, поради която, защото хипокампа е толкова строго специализиран за тези пространствено-времеви детайли, и когато той се деактивира, затова вие не можете да сетите какво сте правили миналата събота, когато сте били на брънч, да кажем. И сега, накрая на цялото това нещо, на този спектър, са тези пък хора, които имат нечувана памет. Нали, това е Highly Superior Autobiographical Memory, или така нареченото на български хипернезия. Това са хора, които помнят всеки ден от живота си. Те явно не забравят. Посттравматичното стресово разстройство е едно парадоксално патологично състояние, в което имаме хем хипернезия, хем амнезия. За него ще си говорим пак след малко.
Но цялото това нещо, както виждате долу, е свързано с това дали ние изобщо вече тия паметови трасета ги няма, както може да говорим за при такива невродегенеративни заболявания, каквото е Алцхаймера, дали ни се оказва достъп до това паметово трасе. И след малко ще видите, че освен когато спомените не преминават в дълготрайна памет, те по някакъв път, ако са успели пък все пак да преминат, те са там. На нас просто ни се отказва достъп. Това пак е форма на забравяне. Mm-hmm. Само, че фокуса е другаде. Фокуса не е върху процеса на запаметяването, а върху процеса на извличането на, на памета. Mm-hmm. И тук може да имаме дефект, който води до това, което ние наричаме забрава. И разбира се, при тези, тези хора, при тях много по-лесно даден спомен може да се активира. Сега, беше ми казано, че този слайд е изключително травмиращ. Не е толкова травмиращ, повярвайте ми, ще ви го обясня. Имаме различни форми на биологични механизми, които ни подпомагат, които участват в начина, по който забравяме. Някои тези биологични механизми, те не работят изолирано. Те повечето пъти работят заедно. Сега, ако се спомните от тези малки симпатични дендритни будилчета, които са част, ето това е целият синапс, ето го нашето будилче, та нашите будилчета по повърхността си имат тези рецептори за глутамата, за който споменахме. И тези рецептори, когато запаметяваме нова информация, те се намножават. Причината за това е, че в следващия момент този спомен може да ни е много необходим и тази клетка трябва да бъде по-бързо възбудена. И затова тези рецептори се намножават, за да може клетката по-бързо се възбуди. Ако започнем да забравяме обаче, те лека по лека се връщат обратно в сърцевината на дендритното будилче и там биват рециклирани. Това е една форма. Разбира се, след малко ще видите големия мит. Мозъка няма нови неврони. Еми, оказва се, че тук там има, освен при катериците, между другото, които са едни от най-глупавите животни, както излиза, защото те си складират храна за зимата и следващия момент забравят къде е складирана тази храна, защото те нямат този неврогенезис, който пък ни прави изключително умни. След малко ще разберем защо. Но той, освен че може да ни направи много гъвкави, много интелигентни, може пък и да доведе до това, че не си спомняме конкретно нещо. Така, когато пък един синапс, тези рецептори са се прибрали и този синапс, това дендритно будилче, вече не ни е от полза, идват ето тези серийни убийци, наречени микроглия, и просто го поглъщат. Mm-hmm. Това е като, това е чисто и просто такъв имунологичен начин за отстраняване на тези части от клетката или на цели клетки, нервни клетки, които вече не са активни. А те чистят реално. Те са чистачите. Да. Добре, може би не трябва да си ги наричам сикарио, а по-скоро да. И сега тук имаме нещо много важно. Споменахме, че има глутамат. Ами, замислете за секунда, че виждате един ваш познат на улицата. Искате да го подминете, обаче не се получава. Почвате едни разговори, ти как си, как са детето, как е жената, и в следващия момент най-накрая успявате да се измъкнете и сте такива, ох, топ, откъде го познавам изобщо. Mm. Нали? И в следващия момент сигнала за този човек, информацията, която сте се опитали да извлечете за него от памета ви, трябва да приключи, защото той вече просто не е наличен пред вас. Няма смисъл мозъка да продължава да търси нещо за него при положение, че трябва да е бил някакъв много специален човек. И това приключване на сигнала, този стоп бутон, се осъществява благодарение на така наречените интерневрони, или това са клетки, които секретират една друга много важна съставка, която наричаме ГАБА, на името на един известен бар в София. И когато тази ГАБА се освободи, тя потиска тези по-възбудими клетки. И е много интересно, че всъщност това е причината, поради която трудно се сещаме за конкретни неща, когато сме подпинали малко. Mm-hmm. Защото алкохол малко ли много повишава тази ГАБА. И аз затова не пих бира, защото иначе нищо нямаше да се получи. Ще се науча. Да, това е още един опит за хумор от моя страна. Оставам ви да поразсъждавате върху този въпрос. И сега... един много важен проблем. Значи не мога да ви разкажа за начина, по който в лабораторията сме разбрали за механизмите на забравянето, без да ви разкажа за това какви са всъщност експериментите, които използваме.
Съвременната поведенческа невробиология, тя е съвкупност от две неща. Техники за манипулиране на мозъка, които могат да бъдат от различен характер. Те могат да са свързани с използването на конкретни лекарства, с които ние да активираме части на мозъка или да деактивираме части на мозъка. Но всичко това трябва да е съчетано с някакъв поведенчески тест. Защото ние това се опитваме да разберем. Най-ясният белег на паметта е поведението. Нали? И затова трябва да се опитваме и да научим какво е това поведение на животното, което е свързано с конкретния спомен. Тоест, за това, че изобщо той има спомен, ние съдим по неговото поведение. И тук съм ви дал пример за два такива поведенчески тест. Това е, което наричаме контекстуално... как ми изкочи? Кондициониране на страха. Контекстуално кондициониране на страха. При този поведенческа задача първо поставяме този симпатичен малък гризач в една такава празна кутия. И му давам време той да си я изследва, да я проучва, да я души и така нататък. След това го връщаме в тази кутия. Обаче този път има малка изненада, пода е леко електрифициран и той получава лек шок. Всичко е с името на науката. Не е никога за садизм. Така, аз съм съгласен с това, че някой каза но за жалост, еволюционната биология сочи, че ако има една форма на емоция и емоционални чувства, които са запазени през абсолютно цялата еволюционно дърво, това е страха. Съжалявам. Просто такава е природата ни. Страха е водещ. Ай, понеже е фундаментална емоция, заради това изследвате мозъка най-вече, като провокирате страх. Ние с това сме учени фундаменталисти. Чудесно, добре. И след това, ако това животно е направило тази асоциация, онзи пространствено-времеви контекст, за който говорихме, ако това животно е направило асоциацията между този шок и пространството, то ако го поставим повторно в тази кутия, то замръзва. Защото знае, че нещо лошо може би ще се случи. Ако обаче го поставим в друга подобна по форма кутия, но виждате, разбира се, тук контекстът е различен, защото пода е друг свят, то ако има спомен и може да различи, че това е нещо различно, то ще започне да си изпълнява тези поведения, които сме видяли, които говорихме в самото начало. Ще изследва обстойно. Сега има много различни форми и няма да се спирам на тях на това изследване. Може този шок да е свързан и с звук, типични Иван Павлови истории и така нататък. Други по-интересни, според мен, форми на такъв тип изследване са поставяме това животинче пак в една така кутия, ама този път му слагаме някакви различни купчета. И то се справя в тази Т-образна полза и си казва, тия пак се базикат нещо с мене. Но идеята тук е, че всъщност искаме да формираме асоциация между тези обекти и пространството, в което те са разположени. Така че ако преместим животинчето ако преместим предметите в друг контекст, животинчето да ни покаже, че то всъщност осъзнава, че те са на ново място, като започне да ги изследва първоначално отново, в смисъл да ги изследва обстойно отново. И това са тези поведенчески тестове, които ние използваме за да изследваме паметта и за да изследваме, както ще стане ясно, и забравянето. Обаче споменах ви също така, че можем да контролираме начина, по който мозъка работи. Можем да изключваме и да изключваме конкретни части на мозъка тогава, когато на нас ни е изгодно, звучи отвратително, но по този начин ние можем да разберем коя структура в мозъка какво прави. Иначе е едно лутане. И понеже не можем да вкараме всеки един от присъстващите в ядрено-магнитен резонанс, или пък просто да правим различни неврохирургични интервенции, затова разбира се използваме тези симпатични гризачи. И сега ще ви демонстрираме един опит, как с светлина ние можем да контролираме различни поведения. Сега виждате мишката, няма... ето сега светва този лъч и мишката започва да яде. Виждате. А в момента тя има имплант в мозъка, така ли? В момента тя има една малка дупчица на повърхността на черепа, която позволява този лъч да преминава вътре в мозъка. Mm-hmm. Изключихме лъча. Мишката спря да яде и отида да прави нещо друго. Може да я накарате да яде с това нещо? Можем, човече. Ето сега я накарахме да яде. Странното е, че когато аз се буди в 3 през нощта на дивана пред Netflix, нямам нужда от оптогенетика, за да почна да хнея. Нямам по същия този начин.
Но ето как накарахме мишлето да яде. Така. Ще го спра, може би, защото не искам някой да ме обвини, че сме тероризирали животните. Не, нямах членове на пета в момента. Сега, имайте предвид, че всички тези неща, когато се правят, те са изключително... животните не изпитват болка. Всичко това се прави под анестезия. Не си представяйте, че отваряме, взимаме животното и просто му цепим главата и слагаме този лъч, го закрепим отгоре. Всичко това се прави под анестезия, за да може да не предизвикаме излишен стрес. Защото стресът е, повлиява пряко поведението, а ние искаме да изследваме обстойно именно поведението. И сега ще ви разкажа тук защо една от съвременните концепции за забравянето не е, че информацията ни е изтрита от, от мозъка, а че всъщност ние нямаме достъп до нея. В случая ще ви разкажа за изследвания на, от изследователската група на Сасумо Тонегава в MIT в Бостън, които са първите хора, които са успяли една идея повече да ни приближат до това да имаме някаква бегла представа за биологичния характер на амнезията. В случая виждате това животинче, което тези пак точици, това са неговите неврони. Сега, животинчето минава през някои от ние поведенчески задачи, за които ви споменах преди малко, с шока или с търсенето на асоциацията между конкретни обекти и пространството, което от своя страна трябва да доведе до този процес за консолидация, за който говорихме в началото. Тоест, споменът да, за това нещо да премине от краткотрайната в дълготрайната памет. И това е свързано с този синтез на протеини, на специфични протеини, които подпомагат на нашите дендритни будилчета да нарастват, да се намножават и на рецепторите, които споменахме преди това, да се придвижват до повърхността на тези будилчета. Сега обаче, ако този процес на консолидиране ние го прекъснем с медикаменти, които спират, прекъсват синтеза на белтък, такива стоп, изкуствени стоп бутони под формата на различни молекули, лекарствени молекули, това води до неспособност на това животното да консолидира този спомен. С една дума, спомена не преминава от краткотрайната в дълготрайната памет или е забравен. Такива медикаменти, за които споменах, това са между другото антибиотици, които се използват най-често, което е изключително интересно, така че... Те въздействат ли по същия начин на човешкия мозък? Не искам да се спираме върху фармена индустрията сега, защото трябва да си намери работа някой ден. Но в крайна сметка блокираме този синтез на белтък и спомена може да не премине в дълготрайната фаза на памета. Но ако в следващия момент използваме онази оптогенетика, която гледахме преди малко, когато контролирахме така, яденето на мишката, ако обаче сега насочим лъча светлина към тези клетки, които са участвали в формирането на спомена, изведнъж хоп и магически спомена изкача. Се рече, че той винаги е бил там. Въпросът е в активацията. Абсолютно. В пътя. Той винаги е бил там. Но ние блокирахме синтеза на белтък и онези дендритни чипчета не можаха да нараснат. Ага. И ето това е едно много фундаментално нещо, което този тип изследвания ни казват. Те ни казват, спомена не е задължително, не се складира в дендритните чипчета. Спомена се складира някъде вътре в клетката. Може да е ДНК, може да е РНК. Аренките са много форми. Сега наскоро имаше един експеримент, в който взимат една ушата планария. Това е вид черви. И правят нещо подобно с ушата планария. Само, че там ня чакат. Пълзи сега в този аквариум да разбереш каква е текстурата. Нали? Просто взимат един електрод, бучват го и я стресират. Сега, от тази ушата планария извличат... Какво е планария? Какво трябва да се представя? Може ли колегите от апаратната включат една ушата планария, за да добиете представа? Смисъл, бозайник ли е? Червей бе, човек. Червей? Да. А, боже мили. Добре. Окей. След това взимат... С принцовка извличат, да кажем, РНК молекули от тази ушата планария. И ги инжектират на друга ушата планария. И това, което се получава, е, че тя вече има някаква представа за това, какво представлява. Тоест, ако тръгнем да е боцнеме с онзи малък електрод, тя вече свива, защото знае, че нещо... Да, бе. Да. Това е пренос на спомени директно. Де факто да.
Има преди, че това не е много репликирано. Има такива данни още от 70-те години. Един много готин мой любим учен, чието име естествено в момента не мога да възпроизведа, но той е правил такива изследвания с ушата, понеже той е бил още по-жесток. Той просто я е насичал на отделни парчета и е хранил друг червей с парчетата. И според него това е... Да. Е, тук е, това са ушичките всъщност. Затова е викам ушата. А това са и красивите очи. И всъщност това е доказателство, че има някакъв друг преносител на самия спомен. Добре, значи само да обобщим. Спомените са в клетките, а дендритите са всъщност пътя, по който ние достигаме до там. Именно. Това е еврика момента. Всъщност дендритите, те са конектомиката, те са връзките между отделните клетки. Ако ги имат тия дендрити, тия клетки могат да се възбужат една друга и по този начин информацията ще изкочи. Добре, понеже ти спомена процеса на неврогенеза, нали, ми се струва, че това е много, много важен термин. Неврогенезата е всъщност точно процес на създаването на тия дендрити, така ли? Не, да. Това е дендрогенеза. Това е дендрогенеза, окей. Неврогенезата е създаването на цели нови клетки. На цели нови, окей. Но и за това ще стане дума. Ето ги сега. Загубата на тези будилчета, нали, имайте предвид, че един спомен, той, смисъл, тези клетки те не са постоянно активни. Когато ни трябва тази информация, тази енграма, това паметово трасе с клетките, заспива. Ние наричаме дормална енграма. В следващия момент, ако ни потрябва, тя ще се активизира. Но ако ги няма нашите дендритни будилчета, няма шанс. И лека по лека, тези малки парченца информация, те ще се асимилират от тези мрежи, асоциативни мрежи в центъра, в кората. И вие ще знаете, че това е шише. Но няма да знаете кога е бил първия път. Това е този процес на генерализация, за който говориш. Точно така. Да. И това е благодарение на забравянето. И ето тук са ви показани, нали, различните начини, по които вие може да извикате един спомен. Очевидно, когато ги нямаме тези шипчета, нямаме достъп и трябва да използваме такъв синтетичен начин, какъвто в случая видяхте с оптогенетиката. Сега. Инфантилната амнезия, ако искаш мога да се поговорим малко за това, защото смятам, че на хората им е много интересно, защо не си спомнят нищо от когато са били бебета? Той ми направи впечатление в графиката, която показва в различния спектър на забравянето, че има детска амнезия. Какво е това? Сега, детската амнезия, в смисъл инфантилна и детска амнезия са две различни неща, защото инфантилната амнезия е всъщност в периода от 0 до 3 години. Когато общото почти, в смисъл не почти, ми просто няма никакъв спомен тогава. В течение на времето, всъщност, когато този хипокамп, значи хипокампът е новородено, той не е изграден. И затова е много важно децата ни да живеят в една обогатена среда, в която има различни типове преживяване. Защото това стимулира изграждането на тези структури и стимулира създаването на тези различни паметови системи. И с течение на времето, след третата година насам, вече можем да говорим за така наречената детска амнезия. Тоест имаме някакви спомени, много бегли, без много детайли, но имаме някакви спомени. Нали, по-малко, да. Но ги има. И сега една теория, така наречената неврогенна теория. Тоест идеята е, че тъй като, както вече споменахме, този хипокамп, той не е бил изграден още и в момента се изгражда и в него има такива пулове, пул означава място, където се струпват някакви неща в живата материя. И има такива пулове стволови клетки. Те още не са се превърнали в неврони. Те са си едни стволови клетки. Ако протече някакъв сигнал от околната среда, нещо се случи, да кажем, примерно, живеем в една по-богата среда, няма стрес, тези клетки започват да се намножават и лека по лека да се диференцират, т.е. да, лека по лека да променят формата си и да се превръщат всъщност в зрели неврони. Обаче в средата на цялата тази верига от процеси, те започват и да се интегрират в вече съществуващите невронни мрежи. И те са едни такива, като те самите са като деца. Те искат да са активни постоянно, искат да привлекат повече сигнал към себе си, което води до това да пренаписват схемата, по която мозъка е работил преди това. Лесна аналогия. Представете си вашия апартамент. Имате лампа в кухнята, лампа в хола, лампа в спалнята и за нещастие нямате лампа в туалетната.
Сега, ако станете вечерта да отидете до туалетната, това ще доведе до невиждани последици. Затова трябва да имате и лампа в туалетната. Което вика теотехника и той трябва да промени цялата L-схема, за да може да имате осветление и в туалетната. Нали, същото нещо се получава и тук. Когато тези клетки започват да се интегрират, пораснат и започват лека-полека да се интегрират в схемата на мозъка, те я пренаписват. Води до това, че други синаптични контакти, които са били формирани преди това, спират да бъдат активни. И това е причината, поради която тези много нахални млади клетки лека-полека водят до ерозията на нашите ранни спомени. Просто те са толкова голямо количество и толкова много бързо да се интегрират обратно в, пълноценно в функцията на мозъка, че лека-полека започват да пренаписват този кръг и старите синапси на вече съзрялите неврони спират да бъдат активни и биват поглъщени от тези убийци, за които си говорихме преди малко, микроглията. И сега, нещо изключително интересно. На тази снимка виждате две поколения плъхове. Това е родителят, това е първото поколение плъх. Оказва се, ние имаме такива естествени процеси, по които ние можем да стимулираме тази неврогенеза. И един такъв естествен процес е спортуването. Оказва се, че не случайно хората, които спортуват, са по-красиви и богати и стоят на по-високо йерархично ниво в обществото. Хората като мене, да. И се оказва всъщност, че ако ние вземем този родител, и той се оказва, че е родител фитнес маняк, постоянно върти това колело, защото за плъховете това е тяхната форма на фитнес. Оказва се, че първото поколение ще има много по-така високи нива на тази неврогенеза. Което е много любопитно, защото се оказва... В смисъл, това се, директно се предава генетично, така ли? Епигенетично. Епигенетично, да. Ако го пренесем на човешко ниво, това означава, че нали, човек, който е спортист, децата му се раждат с повече... Еми, това е по-скоро интересно за колегите, които занимават с психология. Те могат да направят някакъв тип такова изследване. Сега, едно кратко лирично отклонение. Когато бях на една конференция на Европейското дружество за изследване на мозъка и поведението в Прага, закриващата лекция беше на една много впечатляваща дама от биоложка от Холандия. Оказва се, че в Холандия по време на Втората световна война е имало, когато нацистите разбират, че ще загубят войната, спират достъпа до Амстердам и по-северните градове на Холандия и това довежда до жесток глад, на който, който води от това, че човек се пава по един картоф. Сега тази жена отива и иска да разбере за историята на родствениците, които, на тези хора, които са били в отровите на майката си по това време. Може ли този глад някакси да е повлиял тяхното развитие, когато след раждането им? И се оказва, че една голяма част от тях, всъщност, едно на ръка, че те имат затруднено социално функциониране. Тоест, те са в по-низките слоеве на обществото, трудно се интегрират, трудно си намират работа. Процента на психически заболявания сред тях е много по-висок. Дали ще е тежки форми на депресия, дали ще е свързано с шизофрения. Оказва се, че просто този глад, на който техните майки са били подложени, е повлиял на начина, по който на тяхното развитие след раждането. Да, това е ключово изследване, което съм чувал, нали, което точно показва принципите на това как работи епигенетиката всъщност. Това, значи ли това, че нали, в един случай говорим за глад, който е този конкретен пример, но в друг случай пък положителните ефекти, както ти казваш, спортуване, нали, да не пушим, да не пием, всичките тези неща също чрез епигенетиката влияят в крайна сметка на поколението, нали? Абсолютно. Да. И всъщност това е изследването, за което говорих. Виждаш, че този баща фитнес маняк, неговото дете има по-високи нива на неврогенеза, което моментално няма да има някакво отражение. В смисъл, то ще доведе до тази детска амнезия, до тази инфантилна амнезия. Много по-бързо децата от първото поколение ще забравят спомените си, защото ще се получи това пренаписване на схемата, за което говорих преди малко. За сравнение, някой като мен, който не е бил много активен като преди да бъде баща, първото поколение, то при него спомените успяват да... При него спомените се забравят, но с едно по-така нормално темпо. Ако обаче този родител, бидейки той бащата или майката, бъде изложен на стрес, това води до ниски нива на неврогенеза в детето от първото поколение. И много интересно, това забавя инфантилната амнезия.
И сега един много интересен пример, едно изследване, което ми изскочи сега в главата. Преди малко говорихме за онази, за ефекта на радио и на лъчетерапията и на химиотерапията върху паметта. Има едно такова изследване, правено в Канада. Едни дечица, за жалост, които имат злощастната съдба да имат много тежка форма на тумор в мозъка. И трябва да минат през такава форма на лъчетерапия, която е краниална лъчетерапия, нали? Директно насочена към череп. Сега, при тези дечица какво наблюдаваме? Първо, способността им да формират нови спомени е силно затормозена. И по какво виждаме това нещо? По факта, че те имат много фрагментирана памет за събития, които са се случили скоро във времето, от началото на третирането с тази лъчетерапия. За сметка на това обаче, тези деца имат една идея по-детайлни спомени за неща, които са се случвали преди началото на тази форма на терапия. Което ни надвежда на мисълта, че лъчетерапията може малко или много да намали или да силно да ограничи тези нива на тази неврогенеза, която говорим. И всъщност за това е тази причина, поради която тези деца имат не толкова фрагментирани спомени за неща, които се случи много отдавна във времето. Тоест, неврогенезата си, инфантилната амнезия започва да се измества като скорост. За сметка на това, при здравата контрола, в смисъл децата, които са здрави и нямат такива проблеми, те нямат толкова детайлни спомени за неща, които са случили преди 2-3-4 седмици. Сега, и за да обобщим, имам едно друго интересно изследване. Не колко изследвания мога да разказвам, направо може би няма да мога да пусна хората да си тръгнат, но ще ви разкажа и за това, защото си заслужава. Пак едни такива бебе плъхчета, които пак поставяме в онези тестове с шока на пода, нали, така нататък. И те са 17-та седмица след раждането си. Тоест, ако ги върнем обратно, няколко седмици по-късно те нямат спомен. За сметка на това, възрастните продължават да имат спомен за това, че този шок се е състоял. И сега ние изчакваме тези малки плъхчета да станат те възрастни. Да станат 28 седмица и нагоре. И тогава пак ги подлагаме на оптогенетика и хоп, онзи детски спомен изведнъж изплува. И това е, нали, представете си все едно да имате някакъв спомен от как сте били на 5. Мислите, че отдавна го няма и аз идвам, давам ви едно магическо хапче и бам, той изкача, когато сте на 55. Много готино. Но това можем да правим именно благодарение на оптогенетиката. Тоест, това е още едно доказателство, че паметта спомена някъде там. Тоест, забравата в този случай е всъщност неспособност ние да се върнем обратно, да изровим спомена. А не, че е свързан с нали, някакъв дефект на самото запаметяване. Тук съм ви го показал, това, за което говорих в рамките почти на целия наш разговор, и схематично. Нали, формира се някакво събитие, тези клетки, които са активни по времето на формирането на това събитие в хипокампа, виждате, това са техните дендритни будилчета, тук, които са разположени. В същото време, много интересен факт, в кората на мозъка ви пак се активират някакви структури, които да започнат да складират спомена за конкретни елементи. За конкретно лице, за миризма, изобщо за раздробяват спомена на конкретни стимули, на конкретни малки части от пъзела. Но това трасе, което се получава в този енграма, това паметово трасе, което се получава в кората, то има нужда да съзрее. И това пак се получава с една форма на консолидация, наречена системна консолидация. Няма да задълбавам, защото става, някой ще заспи тук и няма да ме извикате повече. Но с течение на времето това трасе в кората на мозъка озрява и виждате как се променят броя на дендритните будилчета. А това трасе в хипокампа зеленява, защото тези дендритни будилчета не могат да бъдат намерени и вие забравяте за красивите детайли, очите на вашата любима в нежна лунна вечер и така нататък.
И сега ето го по друг начин. До сега огледахме като какво се случва в мозъка, сега ви го представям по-скоро като какво е отношението на всички тези процеси към поведението. Само че спомняте си, това бяха тестовете, които правим при животните. При хората използваме една идея по-цивилизовани методи и ги караме да учат различни стимули в някаква последователност. И след това ги питаме тези стимули нови ли са или са подобни на това, което вече сме преживяли. И следствие при децата често се установява, че всъщност те правят тази грешка да си мислят, че това вече са го видяли. Именно благодарение на тази, именно заради тези процеси на инфантилна амнезия. Имайте преди, че тези две фази са разделени от няколко седмици, нали, в крайна сметка, или от една седмица, около една седмица. И детето се обърква, че всъщност тази ябълка той е виждало преди в тази последователност от стимули. Докато възрастният няма никакъв проблем да каже, не, това всъщност е подобно, но не е фигурирало преди. И това говори, че всъщност... И ако замислите еволюционно, има логика. Има логика децата да забравят. На децата, това е, пак ще се върна на онзи пример, който дадох с пресичането на колата. Не ги учите от коя кола да се пазят, те просто трябва да се пазят от колата. Те трябва да запомнят, че това е кола. Нали, няма нужда да се връщат обратно и да си мислят, на 24 февруари тати ми каза да не пресичам и аз това съм го запомнил. Просто те имат необходимост да генерализират. Те имат необходимост да си създадат един скелет от познание и в една по-късна фаза вече започва да се развива тази способност да запаметяват пространство и време. Тъй като за децата е много характерно това, че особено в най-ранна възраст, те спят по много. В смисъл, добрите деца, не като моите, които се будиха през цялото време. Между другото, ти като биолог и физиолог, какво мислиш за тая теория, че бебетата се будят толкова пъти вечер, за да не позволят на родителите си да направят още едно поколение? В смисъл, има ли някаква логика в това според теб? Ми звучи прекрасно. Защото първия ми син успя категорично за 5 години да отложи нещата. Значи аз с моя син не мога да се плача. Той беше най-прекрасното бебе. Ага. В смисъл, много си спеше, нямаше никакъв проблем. Разбира се, будеше се, известно, будеше се, разбира се, по няколко пъти, но имахме такива големи интервали, в които можехме да спим. За сметка на това, сега вече нещата са тотално различни. В нас винаги има играчки по целия пот и така нататък. Така че по някой път е хубаво да се по-шумни, когато са по-малки. Но кажи все пак за ролята на съня. Тъй като говорим за сън и за това колко странна всъщност адаптация, еволюционна адаптация е съня, нали, ние спим безпомощни, можем да бъдем нападнати, на практика сме в безсъзнание. И едно от най-правдоподобните обяснения, които имаме от гледна точка на науката, е, че сънят е всъщност механизма, чрез който ние консолидираме нашите спомени. Смисъл, изграждаме тези дендрити, за които ти говориш. Да. Така ли е всъщност? Смисъл, каква е ролята на съня в тук случая? Е момента за реклама, явно дойде. И аз направя една реклама на вашата организация. Идеята е, че следващото ви събитие е всъщност моя добър интелектуален компадре, доктор Иван Гречендиев от Александровска, ще говори за това, но няма да се спира много дълбоко, но можем да набележим някои неща. Сега, да, съня може да има отношение и към запаметяването, и към забравянето. И пример за такова нещо е всъщност, че в хипоталамуса има едни клетки, които секретират хипоталамуса, вече е друга структура, няма да навлизам много детайли, но там има клетки, които секретират едни хормони, които ни наричаме невропептиди. И има доказателства, че всъщност тези невропептиди пътуват през целия път до хипокамба и когато попаднат там, по времето на ремфазата на съня, защото тогава се повишават нивата на този конкретен хормон, меланин, нещо си, ще се сета след малко. Добре. Сега вече съм прекалено изчаткал. Но когато стигнат до хипокампа, те променят онзи баланс, който говорихме в началото, между възбудимост и инхибиране. И така. И по този начин успяват да под една форма да неутрализират тези дендритни будилчета, за които говорим. И това води до забравяне. Сега, концепцията тук е, че рем фазата е много важна всъщност за запаметяването на за консолидирането на силно емоционалните спомени. Тоест, има логика, ако един спомен не е бил силно емоционален. Това, между другото, е така наречената sleep to remember, sleep to forget хипотеза. Идеята е така, че
REM фазата на съня съществува за да стабилизира спомена и да можете вие да го използвате в бъдеще. Тоест, ако видите една мечка в бъдеще, да знаете, че избяга, защото сега ще говорим за мечки, да знаете, че трябва да избягате на ней. Mm-hmm. Но в същото време, като я видите, да не изпадате в паника и да замръзнете, да изчакате тя да дойде. Тоест, REM фазата служи за да забравите вие неадаптивното емоционално поведение. Mm-hmm. Това е свързано с една друга структура, която ние наричаме амигдала, която има на базата на пак на тези дендритни чипчета, оказва влияние върху нашето поведение и нашата хомеостаза на тялото. Но REM фазата на съня съблича тези дендритни чипчета в амигдалата и позволява на амигдалата да функционира нормално, да няма някакво пренатоварване с информация за неадаптивно поведение, докато вие в хипокампа спокойно си консолидирате спомена за конкретната стресова ситуация. Mm-hmm. Но, ако това събитие не е било стресово, е било просто пихвах с Жоро вода в офиса, нали? Не ви трябва. Онзи невропептид, за който говорих, идва и изтрива това нещо. Mm-hmm. Сега, липсата на сън може да доведе до забрава от онзи първи тип, за който говорихме, в който всъщност се нарушава консолидацията. Има такова изследване, то още не е официално публикувано, очаква се да мине, да мине ревюто на рецензентите, но изследването сочи следното. Ако вземете една мишка и поставите пак в онази кутия с онези симпатичните купчета с буквичките, мишката формира един краткотраен такъв спомен. И след това в рамките на 6 часа я лишавате от сън. И на следващия ден връщате в кутията и мишката изобщо аджиба няма никаква представа какво се случва там. Обаче тогава идва пак онази магическа оптогенетика, mm-hmm. и бам, активираме лъча и мишката отново успява да покаже, че все пак спомена е оцелял. Така че, ето че въпреки, че не сме дали шанс на, защото сме лишили мишката от сън, не сме дали шанс на ония дендритни будилчета да се стабилизират, въпреки всичко спомена е вътре някъде в клетката и ние все пак го намираме. Mm-hmm. Така че, да, хора, спете, защото много често се чудим, ама аз нещо почнах да забравям в последно време, еми ако живеем в силно стресова, динамична среда и се лишаваме от сън, за да, както аз правя, да гледаме комедийни сериали в през нощта, нали, ефект, очевидно, ефекта не е. Рано или късно паметта ни започва да ни издеверява. Добре, какво ни показваш тук сега, какво виждаме? Ами сега искам да ви покажа набързо, да си поговорим малко, ако искаш, за това, че всъщност средата има много голямо значение за това какво остава в паметта ни и какво не остава. Тоест, да си говорим за адаптивността на забравата, като от гледна точка на това взаимодействие мозък-околна среда. И в случая, една от еволюционните необходимости от това да имаме мозък изобщо, е, че той ни позволява да генерираме очаквания. Което е още едно доказателство за това, че паметта не е за миналото. Тя е за да ни подготви за бъдещето. Mm-hmm. Това нещо, този термин, който се използва на английски, ние сме го взели, мисля, че от някой от там data science хората. Вече събрах кои са machine learning, кои са... Гледайте на това събитие. Там е сложно, да. Но идеята ми е следната, че от тях сме взели един израз, който се нарича prediction error. Тоест, мозъка ни служи за да генерира очаквания на базата на нашите спомени. И когато тези очаквания не бъдат потвърдени, нещо с тази информация, която е участвала в генерирането на очакването, трябва да се случи. Mm-hmm. Тоест, тя или трябва да се обнови, или трябва да изчезне, защото не е адаптивна. И на този, за да ви демонстрирам какво е prediction error, или това генериране на очаквания, този чичко си се разхожда и си мисли, това сигурно тук ще е едно забавно зайче. Приближава се и се оказа, че една голяма кафява мечка, това може и на мървоят да прилича малко между другото. Което, респективно, какво е? Стрес. Стреса води до повишаване на този допамин, на норадреналин, на кортизол, така наречените хормони на стреса. Допамина не е хормон на стреса, допамина, много интересно, се повишава тогава, когато в средата ни има нещо ново. Когато той, затова аз го наричам молекула на любопитството, защото не трябваше. Любопитно вие какво прави? Ето сега. Може ли да го върнем пак? Любопитно вие какво прави Вова в свободното си време?
И това води до отделянето на този допамин, защото допамина служи за да насочи вниманието ни към тази информация, която е нова за нас. И след това, когато разберете, че той също се обязва мечката и кортизола ви скача, защото нали, той е човека на човек вече, очевидно се стресира по той. Така че, всъщност, вече можем да го спрем. Че малко ме хваща стрек. Хваща ни се клета, бе. Така че, всъщност, хем тук се случва нещо ново, което води до покачване на адреналина, на допамина, хем се случва нещо силно стресово, което води до покачване на норадреналина и кортизола. И сега, в идеалния случай, този спомен за красивите, информацията, която черпим от паметта си, за красивите зайчета, които се крият за дърветата, трябва да бъде обновен, за да знаем, че за дървото може да се крие и този мървояд. И така че в следващия път, ако този мървояд му се покаже хобочето, както е тук, ние не можем да избягаме далече. Тоест, ние обновяваме информацията. Сега, това е любимия на сина ми слайд, докато подготвих презентацията. Той ми каза, тате, какво правиш? И аз му казах, гледам мозъчета на мишките и котницата, и той се го повтаря от тогава постоянно. Сега, за да ви обясня, всъщност говорихме за това, че изграждаме тези очаквания. И как тези очаквания могат да повлияят начина, по който запаметяваме или забравяме информацията. В случая ще се фокусираме на забравянето. Но ето я тази енграма, която котката, която това малко мишленце тук, има заето този супер досаден домашен хищник. И на базата на този спомен, мишлето знае, че има конкретни моменти, в които трябва да избяга срещата си. Примерно конкретни части, когато, на деня, когато котката се разхожда, и то трябва да избяга близката среща с нея. И мишлето излиза въпреки всичко, не знаеки, че котката дебне някъде оттам. И то вече има все пак този спомен за котката е активиран. И сега изведнъж се оказва, че котката все пак е някъде далече в далечината и не вижда мишката. Тя успява на базата на своето, на своето очакване да генерира правилното поведение. Отива, краде едно сиренцето на котката и се връща обратно. Опа, хумор. Тоест, очакването няма нова информация, очакването се е потвърдило, котката е някъде далече, мишлето си е взело сиренцето. Обаче бам в нищо, как в предишния пример, се появява котката. Имаме някаква новост и мишлето сега трябва да обнови информацията, която има за разписанието, в което котката може да бъде активна и да го дебне от някъде. Това се случва, понеже когато ние извлечем спомена от дълготрайната си памет, за да генерираме такова очакване, еволюцията ни е дарила си магически, такъв магически механизъм, в който този спомен в момента става чуплив, за да може да се обнови, за да можем да добавим тази новост, лошата котка, да я добавим към спомена си за конкретния час, да кажем. И тази чупливост на спомена е свързана с деградиране на, с деградация на онези протеини, на онези белтъци, за които говорихме преди малко. Mm-hmm. Тоест, когато затвърждаваме един спомен, имаме създаване на нови белтъци. Когато обаче трябва да го обновим, старите белтъци се разпадат и след това отново се секретират, за да може да затвърдим вече обновения спомен. Това се нарича реконсолидация. Ако обаче се наруши очакването, тази чупливост на спомена може по-скоро да подтикне чупливия спомен към това той да ерозира от някаква форма. В случая какво би било нарушаване на очакването? Мишката си мисли, че котката е някъде там, котката изобщо се е взела, че се пренесла при съседите, защото те я хранят по-често. И изведнъж мишката се оказва в ситуация, която е перфектна за нея. Няма я котката вече. Няма нужда да генерира тия очаквания, че те може да дебне някъде там. И в този момент, този целият спомен, той става безсмислен. Защото мишката започва да формира нов такъв за живота си без котката. Джери най-накрая празнува, че го няма Том. Да. И формирайки новите спомени за това, че Том вече отсъства, за това, че вече може да се разхожда спокойно, тези нови спомени започват да потискат стария. Те са по-активни. Те са като тези клетки, за които говорих преди малко. Те са тези, които от тук нататък ще ръководят поведението.
на животното. Следователно, няма логика стария спомен да остане. Mm-hmm. Той лека по лека онези дендритни будилчета ще изчезнат, ще дойдат онези убийците, ще ги, макрофагите ще ги съберат. И защото този спомен вече не е адаптивен и просто няма причина да съществува. А както казахме в началото на цялото събитие, нищо в живата материя не е за сметка на енергията. Енергията е правилно разпределена за точния момент. И с това моето пътешествие за забравянето, или поне това, което аз бях подготвил, приключва. Чудесно, благодаря ти много. На нас не остана време за въпроси. Сега, естествено, по-голямата част от въпросите са насочени не към това как да се научим да забравяме по-добре, как да се научим да помним по-добре. Но първо някои основни принципи ти. Сега по време на целия ни разговор на изложението ти, ясно пролича, че има някаква връзка между способността ни да консолидираме, запомняме информация и конкретната ситуация и контекст, в който се намираме, и най-вече емоционалното ни състояние в този конкретен момент. Сега, ако фанем едната крайност, имаме различни разстройства, PTSD, посттравматичен синдром, при които нали, хората забравят някакви неща вследствие на някаква травма, но можем ли да обърнем малко нещата и да кажем следното нещо. Ако искаме пък да запомним нещо по-добре, по-добре ли е да провокираме тогава някаква силна емоционална реакция в себе си, за да можем да съхраним този спомен? Или както беше дарен примера от нашия зрител, нали, ако искаме да си научим добре урока, хубаво ли е някой да ни бие през това време, примерно, за да го запомним по-добре? Чудесен въпрос. Аз понеже имам така минал съм едни курсове за подготовка за учители. Mm-hmm. И там винаги ни казваха следното нещо. Всеки път, когато отидете да преподавате нов урок, трябва да направите така наречената актуализация. Т.е. трябва да свържете вече познатото с това, което се е случило преди. Сега аз това се опитах да си го обясня по биологичен път. И това има логика, защото ако активирам вече познатото и в същото време спомена нещо ново, това повишава допамина им, което от своя страна подобрява спомена им за миналото събитие. Т.е. получава се този процес на реконсолидация. Повишава се допамина, защото се случва нещо ново, и след това имаме нов обновен спомен, който може да остане да съществува по-дълго време. Смята се, че тази реконсолидация всъщност съществува, за да предпази спомените да са контекстуални по-дълго време. Разбира се, тя е свързана с това ние да използваме този спомен по-често. Не казвам да го използваме на всеки 5 дни, но да го използваме поне веднъж два пъти в месец, да кажем. Така че емоцията може от една страна хем да подобри моментното запаметяване. Тоест, ако вие, да кажем, учите за някакъв изпит по право, да кажем, който ви отекчава, да кажем, търговско право. И не се обиждайте, ако има такива сред вас. И в следващия момент сте си пуснали любимата ви група, The Cranberries, да кажем. Защото това е любимата група на майка ми, не знам как ми изкочи. Беше любим. И в този момент си пуснете The Cranberries. Това създава у вас някаква силна емоция, връща ви обратно някакви хубави спомени. Това ще повиши онзи допамин, онзи норадреналин, защото той се повишава тогава, когато нещо е силно емоционално. И да, това ще подобри шанса този спомен да оцелее и да просъществува в бъдеще, а не да бъде заклан процеса на консолидация и никога просто да не премине, или ви пише двойка по търговско право. А съществува ли някакъв изкуствен начин, да речем медикаментозен, по който ние да стимулираме по някакъв начин паметта си и да можем да подобрим този процес на това да достигнем до информацията, която се крие някъде там? Някои изследвания към този момент говорят за кафето като такъв. Кафето? Кафето. Кафето влияе на едни рецептори, аденозин, рецептори за аденозин. Аденозин, две рецептори, няма значение в това, някакви си рецептори. Кафето, всъщност, кофеина, активирайки тези рецептори, той повишава възбудимостта на клетката. А както стана ясно в началото, когато ви показвах тези малки точици, за да можете едни клетки да станат част от спомена, те трябва да са по-възбудими от тези около тях. И кафето е един такъв фактор, който може да подобри възбудимостта, да повиши тази възбудимостта на клетките и да подобри капацитета ви да запомните нещо, което означава да изпиете 4 литра. Да. Защото тогава може и други неща да се случат. Да, сърцето ви най-често. Добре, сега тук е важно да уточним
все пак нещо. Когато говорим за това да се върнем към някакъв спомен, ти много ясно каза, че е важно пътя, по който стигаме до там, или въпросните дендрити, всъщност трябва да са налични, нали така? Да, дендритните будилчета. Значи ли това, че кафето всъщност стимулира създаването на точно тези дендритни... Именно. Значи не съм го обяснил чак толкова сложно. Няма да, трябва да се през... Именно точно това се случва. Добре, освен кафето, да, има ли нещо друго, което да ни свърши работа на всички нас? Защото говорим за всякакви така, психотропни и други съставки, които... Алкохол в малки количества. В малки количества. Да, примерно една биричка, докато учиш. Ако се повече, ако една каса бира, обратно. А всъщност какво се случва? Да, когато вземе една каса бира, високата концентрация на алкохол, какво всъщност прави? В смисъл, не говорим за конкретно това, че аз като съм пиян, много по-малко вероятно е да запомня тази вечер. Оказва ли това влияние върху дългосрочната ми памет по някакъв начин? Това е онова нещо, което говорихме в началото, между другото, за state dependent learning. Както стана ясно, информацията е някъде там, дори да сте в blackout. Тези, които са били студенти, знаят какво е blackout. Нали? Аз знам, да. Що не казваш? Както и да е, дори да сте в blackout, има някакъв шанс, някаква информация да е от това, преди да сте били, да сте стигнали до момента на blackout, има някакъв шанс тази информация да е останала някъде там. Но вие трябва да покачите леко градуса, за да може тази информация да се върне обратно. Така че, също всичко води до това, че мозъка ви е селективен, ама и да, и не. В смисъл, има шанс информацията да е там. Има предвид, примерно, че има някой път научаваме нещо ново, но ние не виждаме, че то е важно за нас веднага. Трябва някакво време да мине, за да придобие това нещо някаква важност. И от тази гледна точка, това, че забравата всъщност е липса на достъп, а не конкретно брутално изтриване, има еволюционна логика. Защото дори незначителната информация оцелява за много-много кратко, докато не придобие значение. Ако не придобие значение, може и да не я намерим повече. Добре, ти каза, че си родител. Очевидно имаме родители тук в публиката. Въпросът е постулен по много-много готин начин. Между другото, какво да правим с хората, които не помнят, трябва да им се повтаря и живеят в къщи. Се рече, това на което и ти аз. Си... Да, примерно. Нали, вдигай тая седалка, бе, човече, нали, или пък обувай си обувките или проче. Всички ние повтаряме по 200 пъти едно и също нещо. Да. И въпреки това е защото го смятаме за тривиално, защото не е достатъчно емоционален момента. Защо не помним да вдигаме седалката, бе, човече? Не знам какво се опитваш да тикнеш. Няма да се застъпа за методите на Макаренко с шамарите, нали, за да помирим за паметяването. Може да го направим интересно, защото можем да го направим любопитно за детето, да нарисуваме нещо по дъската. Нали, не с перманентен маркер, защото си ни се отпечата и на нас. Но може да нарисуваме някакви... Можем да сложим, примерно, някакви лепенчици вътре в туалетната с гумени ръкавици, разбира се. Примерно, нещо да възбуди някакво любопитство, да иска то да оцели туалетната. Нали? Защото именно това ще подобри то допамин, ще го... Какви тривиални примери за нещо толкова сложно. Интересно ми е да кажа на жена ми, нали, трябва да ми го направиш интересно, нали, за да се сещам за това нещо конкретно. Какво точно? Сигурен съм, че ще събуди нейната креативност по начини, по които не искам. На какво се дължи смесването на спомени? Тоест човек не помни правилно нещо, което се е случило и мозъкът му комбинира няколко събития. Това някой е учил психология и пита за интерференцията в момента. Най-вероятно, да. На какво се дължи? Ами много често, както вече казахме, мозъка ви генерира някакво очакване, което означава, че някакъв спомен трябва да се извлече. И има някаква новост. А това е и сега, когато този баланс между извличането на спомена и формирането на новия спомен бъде нарушен, примерно да кажем, защото новата информация е някакси по-емоционална от предишната, това може да доведе до потискане на стария спомен. Това, за което ти говорих преди малко. И по този начин по-емоционално силният спомен, който кодираме в дадения момент, да потисне този, който вече съществува. Поне аз така си го обяснявам. Сега интерференцията, всъщност, тя може да бъде атероградна или ретроградна интерференция, т.е. когато стар спомен потисне създаването на нов спомен, или нов спомен потисне създаването на стар спомен, т.е. извличането на стар спомен, т.е. доведе до забравянето на стария спомен. Това е концепции, които се наблюдават в психологичните изследвания, в поведенческите изследвания.
конкретна биологична причина на този етап не мога да, да кажа. Добре, дежавю, има ли нещо общо с паметта и какво точно хората е връзката? Хората обичат дежавюто. Хората обичат дежавюто, да. Има много общо с паметта и това е пак свързано с това, което говорих до току-що. Представете си, че този хипокамп има части от него, които отговарят за извличането на спомена и части от него, които отговарят за формирането на новия такъв. И това са два различни потока на информация. И сега изведнъж, поради неясни все още биологични причини, информацията от, за новото нещо навлезне в потока за информацията за старото нещо. И това във вас остава впечатлението, че всъщност вече сте го преживяли. Дежавюто е интересен клиничен феномен, защото той по някой път всъщност е белег за това, че човек, който страда от епилепсия, може би е на път да получи епилептичен пристъп. Mm-hmm. Много често се наблюдава това, че всъщност мисля, че темпоралната форма на епилепсия е свързана с това, че преди пристъпа пациентът има това усещане, че вече е преживял това нещо, това дежавю. И тези хора, които вече са опознали така повече заболяването си и имат някакъв тренинг, знаят, че в този момент трябва да се реагира, за да се препазят от някакви по-големи травми. Но на този етап, нали, това е една хипотеза, че всъщност представете се, че имаме два потока на информация и някакси, поради някаква неясна за учените причина, информацията прескача от потока за нещо, новото прескача за потока за нещо старо. Хората, освен дежавю, обичат и сънища. Защо не помним сънищата си в по-голямата си част? Сега, да разбием един мит, който твърди, че всъщност ние сънуваме само по времето на REM-фазата. Ние сънуваме и по времето на дълготрайния, на дълбокия сън. И как го знаем това нещо? Ами, слагаме едни хора ЕЕГ, електроенцефалограма, онези каски, ако се които може би сте виждали по списанията с вендузките по тях. Слагаме им едно такова нещо, слагаме ги да спят и в следващия момент засичаме характерната активност за дълбокия сън. И ги будим. И ги питаме какво става. Те ти казват, о, сънувах нещо много, сънувах, че съм в класната стая, примерно. Няма никаква лойка. Обаче след това правим същото нещо по време на REM фазата и ги питаме и какво става. И той казва, сънувах, че ме гони и мечка. Тоест, интересното е, че може би сънуваме и в двете фази на съня, но тези сънища в дълбокия сън са някакси по-тривиални. А тези, които са свързани с REM фазата, са доста по-емоционално наситени. Сега обаче, какво е общо между тези две неща, които ви казах? Трябва да ви събудим, за да може вие да декорирате съня си. Тоест, излиза, че тези спомени, които ние, тези сънища, които ние не забравяме, най-често са тези сънища, които са малко преди събуждането. Защото когато ние спим и няма постоянно нахлуваща някаква сензорна информация към нас, изключили сме зрение, слух и така нататък. Слуха по-малко. Изключили сме зрението, очевидно този апарат, който работи за запаметяването на информацията, няма да е толкова активен в насоката да запамети. Да. Той по-скоро в този момент отсежда важно от неважно. Но в следващия момент вие се будите и бам, този апарат изведнъж се включва. И тези последни остатъчни сънища преди момента на събуждането, може би ще оцелете, вие ще ги запомните, анализирате и ще създадете цяла фалшива научна теория на тези въпроси. Знам, това за сънищата го намирам за особено тъжно, че ги забравяме, тъй като по-голямата си част от времето си така иначе преминаваме в сън. Хайде, не по-голямата, но нали, една значителна част. То са и като втори живот, който живееш и го забравяш постоянно. Има една много готина еволюционна теория за съня на един американски психиатър. Алан Хобсън, мисля, че се казва, мога и да се бъркам за името. Но той твърди, че ние сънуваме, за да забравим. Сънищата, ако еволюцията е искала да ни даде механизъм, с който ние да запомним сънищата, е щяла да ни го даде. Но той твърди, че всъщност по времето на съня мозъка се изчиства от този метаболитен, от тези вредни преживявания, които са останали, за които говорихме. Нали? Той твърди, че няма смисъл, примерно, вие да си спомняте сънищата по време на REM фазата, защото всъщност това е мозъкът, който се опитва да се оттърси от негативни емоции, от негативни ситуации, които е преживял. Така че, защо бихме искали да спрем този магически процес на балансиране, за да запомним нещо, което сега ме гони и мечка, в следващия момент ме блъска кола, сега летя с параплана. Няма никаква логика в това нещо. Защо? Да. То не служи за нищо.
Добре, често пъти се споменава така с известна носталгия това, че сме изгубили невероятното изкуство на мнемониката. Всички знаем, нали, преди хилядолетия хората са рецитирали Омир съвсем, съвсем свободно. Нали. Небезизвестно е Платон, че е ненавиждал писаното слово, тъй като казва, че това деградира тази неуникална способност да запомняме, да. И прочее. Всъщност, действително, сега ние екстернализирайки нашата памет в книги, устройства и всичко останало, можем ли наистина да говорим за някаква форма на деградация на способността ни да запомняме на биологично ниво? Ясно е, че не говорим за някаква... Ми не, не мисля. Не мислиш? Не мисля. Смисъл, mm-hmm. Сега не мога да говоря това... Не мога да говоря, защото от гледна точка, например, на един актьор, mm-hmm. Който му се налага да запомни такива гигантски количества текст. Нали. Ти по-добре си информиран за това. Нали. Там със сигурност е полезно да имаме някакви техники. Да. Но за тези от нас, които нямат нужда от нещо толкова, нали, mm-hmm. трудоемко да се случва, защо пак стигаме до този разход на енергия? Да. Нали, в смисъл, паметта съществува там, за да ви адаптира към това, вие да водите пълноценен живот. Да създадете следващото поколение, да избягате от това, което е някаква опасност за вас. За да създаде вашата идентичност. През какво сте минали, за да стигнете до тук и така нататък. Не мисля, че съвременните девайси, съвременните устройства, които имаме, нали, по някакъв начин променят това нещо. Сега интересно е, че ти спомена хипермнезията като някаква форма на патология. Какво можем да кажем за тези хора? Аз лично съм чел в популярната психологическа литература немалко примери за такъв тип хора. Какво се случва в следствие на хипермнезия? Или, нали, факта, че те не могат да забравят? Аз не бих казал, че това е някакъв тип патология. Баба ми много ми разправяше, че като е била малка, след като е приключила Втората световна война, са водили едни такива войници по училищата, да ги ударил шрапнел и те само могат да изчислят корен квадрат на 3580 милиона, примерно. Нещо е такова. И с хората, които имат хипермнезия, нещата са горе-долу такива. Те ги ползват малко като циркови маймуни в тези изследвания. Карат ги, нали, седнете тук, сами кажи какво е станало на 15 януари 1957 година. Аз лично не мога да разбера много-много смисъла на това изследване. Тези пък, които имат повече смисъл в себе си, които са такива невроизобразителни изследвания с помощта на ядрено-магнитна резонанс, показват, че някои структури в техните мозъци, нали, са по-добре свързани помежду си, отколкото с онези дългите мозъчни влакна, бялото мозъчно вещество. Ядрено-магнитния резонанс ни позволява ние да, нали, да успеем да изчислим какъв е обема на тези снопове дълго, на бялото мозъчно вещество. И се оказва, че при някои от тях има много по-голямо окабеление, много повече кабели между конкретни структури. Това, което за мен е много любопитно, пък че всъщност от гледна точка на емоционалната памет, те нямат необходимост от тази информацията да е прекалено нова или да е прекалено емоционална, за да остане там. Това е много интересно защо се получава и в бъдеще ще е много любопитно да разберем повече за този допамин и норадреналин и кортизол, който говорихме при тях. Защото очевидно при тях не е нужно да има някаква силна емоционалност, за да може те просто да не филтрират информацията и да си остане там. Добре, но тук говорим за хипермнезия, която е много специфична. Нали, те са малко като Рейнман, като Дъсти Хофман, някакъв тип саванти, смисъл те помнят така, определени да. Неща. Но съществуват ли хора, които помнят всичко? Казвам го не случайно, тъй като имам някакъв бегъл спомен за някакъв документален филм за една жена, която помнеше всичко и там като извод на цялото нещо беше, че може би тук опираме и до този принцип за енергията, за който каза. Нали, че в един момент тя просто, нали, дава на късо. На миналата ни среща, когато бяхме с професор Драгански, говорихме за онзи психолог руски Лурия, и затова, да. Че той имал един много интересен случай на един пациент, дето помнил някакви невероятни количества информация, примерно разбъркани цифри, разбъркани думи с по 100 цифри в колона и така нататък. Но си спомнял и оперативките, които те са имали май преди 10 години, дневния ред и прочее? Тук ме хваща неподготвен, нямам представа. Да. Но винаги това, което ми е останало на мен е като много бегал спомен в главата, е, че, нали, го попитал в един момент, давам му там някаква последователност от цифри и му казва, запомни тази последователност от цифри. Той я
назубрил, разбира се, за нула време, не знам дали е използвал мнемонични техники и така нататък. Просто я назубри наведнъж. И той казва, добре, рецитирай ми я. И той почва 1, 2, 3, 4, 5. Той го пита, добре, нещо не ти ли прави впечатление? Казвам, не. Към, това са цифрите от 1 до 10, бе, човек. нали, в крайна сметка, ето, че пак стигаме до тази генерализация. Мисъл, аз не виждам смисъл да запаметяваш някакви големи количества информация, ако те няма да ти послужат, за да... Не е точно суперсила, да. Еми, според Борхес и онзи разказ, пък мисля, че и за него говорихме тогава, дето, как се казваше, фунеспаметливия. Фунеспаметливия, да. За този човек, който пада от един кон и си удря главата и повече нищо не забравя. Не? Да. Борхес, между другото, е бил изключително добре запознат с... не случайно много разказите, от разказите му са много толкова богати на някаква психологична концепция в тях. Той е бил много добре запознат с когнитивните процеси и очевидно сам за себе си е установил факта, че по някой път е полезно да забравим, за да можем да генерализираме. Да, да. Да правим абстракция. Ако искаме да разбереме паметта, Марсел Пруст и Борхес със сигурност. Марсел Пруст е моят любимец и смея да твърда, че начинът по който Марсел Пруст говори за паметта е начинът по който аз разбирам паметта. Тоест аз съм много голям романтик. За мен паметта е за тези прекрасни моменти, в които аз съм с приятелката ми някъде, пием бира и след това се разхождаме по малките улички на някакъв величествен град. Аз възприем паметта по този начин и за мен това е една от причините, поради която съм мотивиран да изследвам точно паметта. Но очевидно и забравянето е еднакво важно, освен помненето на такива дълбоки, много значими автобиографични спомени. Добре, и да завършим пак на нещо практично. Отново ти спомена кафето, но все пак ноотропици, гинко билоба и прочие неща. Това ала-бала ли са или какво? Има ли някакво основание да се смята, че... Има ли някакъв начин, по който да мога да си стимулираме в крайна сметка? Ими, яще хубава храна, преживявайте хубави емоции, които предизвикат онова повишаване на онези молекули, за които говорихме. Избягвайте стреса, спортувайте, спете и мисля, че няма да имате никакъв проблем с това да запаметите какво се случва около вас. Истината е, че просто последно време наистина всички сме изключително издървени и затова и може да има някоя друга дупка в паметта. Аз съдя и по себе си някакви елементарни неща вече трудно мога да се съсредоточа. Да. Но идеята е, че, пак ще го повторя, само информацията, която наистина е хванала вниманието ни, ще оцелее. Ако пък има нещо, което е много важно и ние пропускаме, значи трябва да помислим за начина, по който живеем. И след това имайте предвид, че има и епигенетика в цялото нещо. Нали? Yeah. Смисъл, както стана дума по-рано и за онези хора, които са били в отровата на майките си по времето на глада, Втората световна война в Холандия, по някакъв път не можем да избягаме от фамилната си, от миналото на фамилията си. Да. Това по някакъв начин повлиява и начинът, по който работи мозъка. Много благодаря. Аплодисменти за Богомил Кашев.